Преди близо месец протестиращите получиха уверение, че до 7 март ще им бъдат изплатени дължимите над 1,5 млн. лева. Първоначалният вид жалбата е съдържала имената на 12 силистренски фирми, участвали в изпълнението на проекта. Сега обаче те липсват. Силистренските фирми са направили цесия за заплащане на 50-60 до 70% от парите, които имат да взимат бруто. Това е и затова са провали стачката. Освен сумите, които имат да получават, строителите са описали и връзките между изпълнителя и подизпълнителите на второ и трето ниво, откъдето според тях идват и проблемите. Желю Бошков от Добрич преди седмица участвал в подобен протест в Шабла. За работата му по проекта в Силистра има да взема 57 000 лева. Това е огромна кражба от 1,5 млн. лева. И толкова съдби, не знам как ще преживеят. Христина Маринова е от Сливен. Фирмата й има да получава 497 000 лева. Искаме си парите. Работниците са ми тук, шофьорите, не им е платено, не са взимали пари от октомври месец. Специално те, включително и аз. Ток, вода, телефон, всичко ми е анулирано, всичко е заминало на кино. Не мога да си плащам ни сметки, ни нищо. Те съчкуваме до край. Няма да ги оставим така да ме разиграват. Имам и данъци да плащам, имам и заеми. Какво да правим? Не са малко парите. 2000 лева, 3000 лева, той са си пари. От община Силистра уверяват, че всичко според договора е платено на софийската фирма Строително-предприемачески холдинг. Основните подизпълнители са тези, които бавят парите.